Здравейте, хора! Днеска ще играем на Roblox. Тук съм си инсталирал едни рекординг софтуерове. Днеска ще играем на Roblox. Може би после ще играем на Brawl Stars, ще го видя как ще го измислим или ще гледаме някакъв филм. Така, сега ще играем на Roblox, ще играем на... Не, знаете ли какво? Ще играем на Fortnite, но да знаете, че най-вероятно ще ни крашва, защото обикновено се на мен ми крашва и аз ще купувам компютър за нов компютър за рождения ми ден. Аз тогава ще ви информирам кога вече съм си го взел. Сега ще играем на Fortnite. Да знаете, от мен ще играем сега на Fortnite. И сега тук ще играем на Battle Royale и после ще играем вече на Roblox. И най-вероятно ще изиграем новата Minecraft. Ма аз само нямам, за съжаление, истинската, те ще играем на фалшивата. Сега ще играем първо на Fortnite и после ще играем на Roblox. Най-вероятно някой път, както съм написал в YouTube, най-вероятно някой път ще изиграем FNAF. Сега не знам как ще го направя клипа по два или по едно. Аз ще ги реша плановете, защото има е първия клип на компютъра. Значи, айде да заредим. Чакайте, всичко вали ли? Да, добре. Окей, ние всичко вали ли? Вали ли? Чакай, то всичко вали ли, бе? Не знам дали ми вали в момента монитора